Ето това е Божидар Андреев, когото познаваме. И голямата разлика с част от останалите, може би наши щангисти ангели, че той е изключително опитен. Включително на олимпийски игри беше толкова близо до медал. И един от тежкоатлетите, които са свикнали под напрежение да показват най-доброто от себе си. Браво! На крака са всички в Арена София, защото златото е за България. Движението изхвърляне 155 кг. Бих казал по-уберително дори от втори опит да изхвърляни. Много добре. Ето това е кралят в изхвърлянето в категория до 73 кг.